Толкова сме останали. Няма. Постоянните сме двама. Бил съм в града, до преди 10 години съм бил. И работа хубава съм имал, и добри условия, не като тия, но останах без ръка. Ампутираха ми ръката, без работа останах, без семейство останах. И пак се стоях там за известно време, но след това родителите ми бяха възрастни и уж временно се върнах тук да им помагам, но така стана, че те починаха, на мен си ми стана по-добре тук и си останах. Аз с животинките. Те ми правят компания и времето минава. Съставането, всичко това е живота за селянина, животните. Грижи се изцяло за тях. Най-напред ставаш, обличаш се и отиваш при тях. Няма закуски, кафенце можем, а вече като си свършиш, като правиш животните, като са нахранени, тогава ще се заемеш със себе си. И просто сме се примирили, ние не търсим добри условия. Може би при тия условия няма да живее никой. Но ние живеем. На разклона един бус минава за съседното село за Турен и кара хляб и там може да отидеш да си вземеш и да си напазариш. Зимата пак. Пеша с какво да е. Ако има път, ще дойде хляб. Ако няма път, няма и да дойде. Боб, картофи и родопчанина е свикнал с мляко, киселото мляко. Това като имаш, а след това между тях си произведеш и месо, си имаш яйца, си имаш. Просто трябва всичко да си организираш така, защото магазин няма. Трябва да си го произведеш. И тогава е по-вкусно. Имам възможност, имаме гъски, кокошки, телета имаме 2 в момента, овце имаме 25, но просто аз съм малко и по-особен, аз се привързвам към животните. То ти става приятел, го чувстваш като приятел, сега да вземеш, да го убиеш, да го изедеш. Това не го признавам сега. Не съм вегетарианец, обаче ми е по-вкусно, ако го взема от магазина, не това, което съм го гледал. Гледаш го когато се роди, случва се из беберонче да го храниш, то ти става като дете и после да вземеш да го изедеш. Това аз не го приемам. Ето аз гледам 4 кучета, имаме 15 котки. Всеки ден 3 хляба отиват за тях. А пенсията ми е 130 лева, инвалидна пенсия. Обаче, ако има... И идват и се изхвърлят тук. Миналото лято тук на завоя един спира модерен джип, хубав. Слезна човека с бръснатата глава, блондинката, дамата до него. Аз викам, тръгнали са на пикник някъде, пак бях тук. Постояха 10 на минути, тръгнаха си, свирнаха ми, махнаха и ми, викам, учтиви хора не ме познават, пък любезни. Но по някое време викам, що ни погледна, викам, да ни са изхвърли някои буклуци и гледаме на такова кученце, колкото едно коте. Имам си вкъщи, какво да го направя? Тръгна с мене и пристигна, взе го. Значи, ако не са такива или котките ще дойдат да се изхвърлят и те идват при мен. Града хората са по-студени в града. Никой не знае как си, нито ти знаеш съседа ти как и все ще се намери някой да те дразни за нещо. Защото и тук, ако се появи някой или някоя клюка ще измисли нещо, ще ти развали настроението и почва да си мисля, че е по-хубаво да няма хора, щом са такива хора.